Сега се представях евентуален разговор с вас трите. С малко ще ви питам, искате ли да правим четворка? Вие ще кажете, ама вие сте сериозни, а не сега ще кажа, ако кажете да, сериозен съм, ако кажете не, майтап се правя. Вау! Вашите аплодисменти, нищо, че музиката е тиха. Вече е 4 часа и може да усилиме. Нали смениха часа вчера? 4 часа усилваме музиката, вашите аплодисменти за нашите секси адреналинки. Що не си мокритиците? Виж, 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 как има. Това какви асоциации при музика, повярвай ме, вече сме 4 часа и 5 минути, спокойно може да вигаме шума. Gonna catch me? Give me a break. I'm supercharged with a hideaway license plate. It seems they wanna fingerprint me. Swag on my roof, wood grain on the dash, sheepskin on the rug, golden grain in the stash, hydraulics all around, so I shake the ride. We go front, back, and side to side. Some punk just tripped up and made you spill your drink. Tell me what you gon' do. Act the fool. Now your car just slipped on the empty tank. Boy, what you gon' do? Act the fool. If you got late bills and you lost your job, tell me what you gon' do. Act the fool. If you about to get drunk and you се чуете защо големите реагират така, като видят хубава и какечки? Като порасна, те ще разберете. Steering wheel. It's my car's birthday, so we blowing them candles. More speakers in the trunk than my ride can handle. Got my name in the headrest, read it and weep. Nice tank in the back, counting hair on the seat. And when I put it on... Nice, sir. Also in the Shapur is Menti. My life be like... Thank you.
колкото и да се борим за социална свобода и правота, винаги единиците са голямо предимство в видеоклипа. И после всички професори философствата, ти само да слагаш си цифри по лице, какво да сложа, бе? Пачки не са. Идва моментът с търпането на някой от публиката и правенето го на мармалата с пяна. Кой иска да бъде... да бъде усрал? Без деца, без деца, вие извъртени! Ах, вие малки! Ах, вие малки такива! Какво правите, бе? Сашо на педажа бега. Какво правите? Следващо дете, което типне кофата, ще му набия една глава. Ай, папе се! Значи сега решихме, ще извикаме най-шумният мъж. Ето ние вече имаме един пич, който беше измит. Добре, който се рече гол до кръста, влиза при нашите дръник и те ще го... Вашите аплодисменти! Измийте му зърната, бе! Пабо, 4 часа мина не се представя. Зай се обадиш на ченгетата си. Девчона смениха, че стой, Пабо. Може ли някой да напълни кофите с вода? Как от организацията много успешно на бегом. Още да се поисмете за най-мокрият човек. Приятели, ако искаш да разбереш всяка кола как се чувства като една автомивка, е така. Момичета, продължете с ласките. Издавах с него, той вика, приятел ми е графа, аз му казах, приятел ми е фотографа. Слышам работа, идим, да не няма. Спадам качаш, идим, да не няма. Слъчвам телефона си, идим, да не няма. Не ме търсят на известно време. Слышам работа, идим, да не няма. Искакам на кража, идим, да не няма. Слъчвам телефона си, идим, да не няма. Не ме търсят на известно време. Ако не се е бил на зърната, известно време. Са кой ще се влече никой? Имаме втори кандидат. Изтъркайте му гърба, не! Сега да не е много космат, да не се заслачат тя гърба. Опять още веднъж аплодисменти. Това беше от нашите секси.
кофа вода върху циците и... А трябваше да стърпя сутия, сериоз. Това се виждам за двата на чуя. Ей, деца! Бенджи! Представяш се, аз дошъл с костюм за 2000 лева и ляпам това, че съм просто горе. Още веднъж за нашите краси и маски, които направиха страхотно шоу днеска в този неделен ден. Мол Варна, Туринг БГ, Туринг Фест Варна 2012. Благодаря, че сте заедно с нас, приятели. Сега вече може да обърнете малко внимание на кулите. На истинската причина за това събитие. Нем де фръка, ей! Приятели, освободете място да минат нашите маски с мокрите цицки.